Първият Opел рекорд коя година е това? 56-та, 1956-та. А отдавна ли го караш? Отдавна. Ела! Айде, коя година е това? Да? Това е 1938. Къде го? R71 модел. Колко години го прави? 3 години. С Porsche. Помагаха децата? Децата, да. Това благодарение на тех се възстанови това нещо. Къде беше? Това беше в градината, в нас и в градината. Беше в окаяно състояние. Раздясал. Но благодарение на децата, с техния труд, го възстановихме. А Коша, откъде го намерили? Коша си е с него. А откъде го има? Откъде е происход? Това си мен е собственост, от баща ми останал и така. Да. Той кой? Кога го е карал горе-долу? Коя година? 74-та някъде. И 3-та ли, 4-та ли, там някъде. Аз съм бил малък. Сме докарали историята на колелата. Можете да ги разгледате, да се снимате с тях, да се запознаете с собствениците, да ги питате как са ги направили, колко струват, всичко каквото ви интересува. След малко програмата ще продължи с господин Карабуров, който ще мине пред всички автомобили заедно с този микрофон и всеки един собственик ще може да разкаже историята на своята кола.